Тој брат ти моле гледа, не го зловиш ни. Приветствам ви, щастлива наша младост, добре дошли в дома на радостта. Нека пламне живителен огън, нека запали във вашите души обич и вяра, светлина и надежда в общия път любовта да бори. И от днешния ден, сега и навеки, от малкия огън пожар да пламти. Семейният огън, магьосник примамлив, с живителна сила припламва, блести. Семейният огън, основа голяма на дом, озарен от красиви лъчи. Семейният огън, огнище за двама, щастливо прегърнали своите мечти. И огънят да топли двама в съвместния ви път, да гори като жарава и да пази от забрава вашия семейен кът. Заповядайте пред бюрото за сключване на брака. Слезте долу, младоженците в средата, клоповете от двете страни. Уважаеми дами и господа, Явор Борисов Дамянов и Женя Руменова Маринова са изявили желание в община Плевен да сключат граждански брак. Документите са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Скъпи младоженци, за да бъде сключен вашият брачен съюз, е необходимо да знаете, че според изискванията на Семейният кодекс на Република България, съпрузите имат равни права и задължения в брака. Те живеят съвместно, но всеки има своята свобода. Но те са задължени да възпитат и отгледат своите деца. Знайки всичко това, вие, госпожице Маринова, желаете ли да сключите граждански брак с господин Дамянов? Да. А вие, господин Дамянов, желаете ли да вземете за законна съпруга госпожица Маринова? Да. Кумовете, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и по своя воля са изявили желание да сключат граждански брак? Да. Благодаря ви. Моля да пристъпим към подписването на акта за граждански брак. Нека младоженката да заповяда първа. От запивото.